Здравейте, драги зрители, в последния работен ден на тази седмица. Днес в предаването ще ви разкажем за поредното признание за Регионалния исторически музей в Шумен. Ще ви срещнем и с Албена Рахнева и Християна Алексиева, победителка в световния конкурс за красота и талант Miss Teen Galaxy 2016. Здравей, добре дошла. Казвам на Северина Йоргова, уредник в Регионалния исторически музей Шумен. Здравей, добре заварили. И честито поредно признание за музейните работници. Едно признание, което вие получихте на панаира на музейните изложби. Точно така, от името на всички отличени. Благодаря. Хайде да започнем от там. Всъщност, за кой пореден път се провежда този панаир и всъщност какво е шуменското участие в него? Това беше седмото поредно издание на панаира на музейните изложби, който се организира вече традиционно от Регионален исторически музей Русе, от Община Русе и Министерство на културата. Нашият музей е един от редовните участници, включва се в всяко едно издание на този панаир, като самата идея на този форум е основна обмяна на опит. Дава се възможност на всеки един музей, без значение дали е малък, дали е голям, дали е регионален, национален, да покаже това, което е свършил през годината, какво е разработил като продукти, тъй като изработката на временни изложби, подготовката на мобилни музейни проекти е част от световните и от европейските тенденции в музейното дело. А всъщност това, че има награда, това означава, че този панаир има и състезателен характер, нали така? Това е една част от нововъведенията в организацията на панаира на музейните изложби. До предпоследното издание, до неговото шесто издание, този елемент го нямаше. Това беше една среща, на която се представяха последните продукти на съответните музеи, в резултат на което няколко пъти беше издаван и каталог на мобилните изложби. Едно много добро помощно средство при подготовка на календар, при сравняване на часовника, за да се види кой какво прави, как вървят и как се развиват дейностите в съответните музеи. А тази година за първи път Министерство на културата обявява като част от панаира на музейните изложби и този конкурс. Самият конкурс беше обявен в две категории – за съвместна и за самостоятелна изложба. Интересното тук е, че журито, което оценява кандидатурите, които са били немалко всъщност, въпросното жури е част от екипа и който е подготвил и организирал тази голяма изложба, която стигна до Лувъра в Париж, епопея на тракийските царе. Затова можем смело да кажем, че се правят опити за доближаване и до вдигане на летвата. Критериите за оценка според експертите от Министерство на културата са доста критично и подходиха към оценяването и към така обосноваването на отличените. Разбира се, това са както традиционни неща, свързани с експозицията, т.е. наличие на веществен материал, а не само фото или документални изложби, нещо пък, което е изключително лесно и практично при придвижване с оглед безопасност.
Освен наличие на веществен материал, сред критериите са и съвременните аудиовизуални средства. Тоест, търси се интерактивното, търси се това, което да задържи вниманието на потребителя, на посетителя в 21 век. Не на последно място, оценявайки проектопредложенията, са били възможността чужд посетител да разбере за какво става въпрос в изложбата, т.е. превод поне на английски език на надписите и на допълнителния материал, както и насочеността към децата, образователния елемент. А преди да те попитам с какво се включихте ви, може ли да споменем практическата част на участието в този панаир? Практическата част се изразяваше в един семинар, който беше воден от експерт от Великобритания, госпожа Дана Андрюс, която въпреки своята крехка възраст има невероятен опит в организирането на световни изложби. Казано с други думи, тя е куратор на свободна практика. Това, че работи на свободна практика и дава възможност да има преки впечатления и наблюдения за работата в много музеи, в много галерии, били те художествени, били те и за съвременно изкуство, включително библиотеки, изследователски центрове, образователни центрове. Самият семинар акцентира точно върху последните тенденции и начини на организиране, на произвеждане на една мобилна или временна изложба, защото в крайна сметка това е един цял процес. И всъщност какви са съвременните тенденции? Съвременните тенденции са свързани, тук са и допирните точки с критериите при оценяване на проектите от страна на Министерство на културата. Тенденциите са свързани с това да се търси максимална ефективност. Говорейки за културни институти и за изкуство, е ясно, че ако има финансиране, то е не особено голямо. Или пък се търси външно финансиране от страна на корпорации. Тоест, с малко средства, собствени средства, да се търси максимален резултат. Или за всяко едно мероприятие, за всяко едно събитие да се търси и да се намери съответния корпоративен спонсор. По думите ти, това, което разбирам, всъщност журито е квалитетно, участниците са квалитетни, особено лектора на семинара, всъщност това означава наистина едно признание за музейните работници. Солидно признание. Така е, още повече, че се прави и за първи път, може би опита, който са придобили всички експерти, всички колеги и директори на регионални музеи, които всъщност работиха по реализирането на изложбата в Лувъра. Това им дава добра основа за провеждане и най-вече за прилагане в практиката на това, което те са видяли миналата година в Париж. А хайде да кажем и с какво се включи нашия музей в панаира. Нашия музей бе включен в втората пленарна част, тази, която е традиционната, в представенето на най-новите материали на всеки един от музеите, които участваха. А всъщност участваха над 100 представители от над 50 музея и галерии в страната. Нашият музей бе включен в програмата на панаира с 3 от своите предложения, като бяха показани 2 готови изложби и една изложба, която е в процес на разработка. За вашите зрители са познати първите 2 изложби, те са от лятото. Всички наши посетители имаха възможността да разгледат и едната, и другата. Първата от тях бе от златните им ръце, колекция Филигран от нашия фонд. В 3 групи бихме могли да разпределим изложените материали, тъй като самата изложба се състои от 2 панела, така да кажем. Веществен материал и информационна част.
веществения материал включваше експонати от отдел етнография, накити, църковна утвар и предмети на бита, изработени от сребро и сребро с позлата. Освен тази техника филигранната, още няколко ювелирни техники. А допълнителната част, информативната, дава допълнителни сведения за развитието и на град Шумен през възраждането на занаятите, на златарството, както и любопитни факти за част от майсторите златари, които са работили в града ни. Тук това, което отличаваше тази изложба в сравнение с останалите, е фактът, че след защита на проект, подаден към Министерство на културата, с реализирането на изложбата, с подреждането на материалите в експозицията, ние вече имахме готов каталог. Това е част от дейностите, които се правят редовно в големите музеи. Колкото и да е трудно, колкото и да е ресурсоемко и енергоемко, при нас успя да се получи професионални фотоси на голяма част от най-красивите предмети, тъй като самата техника на филиграна е една изключително изящна и нежна техника, която има своето приложение дори днес. Втората изложба, която бяхме представили, е резултат от дарителската кампания, с която започнахме годината, точно и на време, или когато радиото в Шумен проговори, а часовникът отмери. Тук отново имаме съчетание на материали от фонда, на експонати и на информация, като основната част от експонатите във временната изложба попаднаха в музея в резултат на голямата дарителска кампания. Изключителни попадения. Колегите така още в самото начало на дарителската кампания видяха, че тя ще бъде успешна. Попаднаха много интересни експонати към нашата колекция, като на практика колекция от часовници. Специално се обогати страшно много. Благодарение на дарителската кампания намери своя най-ранен експонат. Колекция радиоапарати също бе обогатена, също е част от тази изложба. Тук интересното и по-различното е фактът, че успяхме да създадем и малък образователен елемент, т.е. да успеем за нашите най-малки посетители да поднесем информацията по подходящ начин и да им дадем възможност те да изработят свои часовници, виждайки това, което е изложено в експозицията. Всъщност по този начин участвате и в, вписвате се и в критериите. Точно така. Отговаряме на един от критериите, който се търси изключително много напоследък. Ние неотдавна говорихме и за тези срещи, които се правят с цел точно приобщаване на децата към културата, към културно-историческото наследство. Като цяло за неформалното образование и за мястото на децата в музеите. Третата изложба, която представи музея, е все още в процес на реализация. Един доста съвременен поглед, който отново отговаря на концепциите и на търсеното. Нарича се «Жената вчера, жената днес». Това е съвместен проект на отделите «Най-нова история» на регионалните исторически музеи в Варна и в Шумен. Идеята е да се покаже мястото на жената в обществото, в семейството от 1945 годината до днес. Един много интересен проект, който се надяваме да видим реализиран още следващата година. Тоест, изпревариме въпроса, кога ще можем да го видим тук в Шуменски музей, но явно това ще е едно от нещата, които ще са нови за 2017. Надяваме се, за да отговорим на всички съвременни тенденции, т.е. така да се направи, че изложбата да има своя веществен материал, да има своите допълнителни извори на информация, да има образователен ефект и да търсим начини за аудиовизуално представяне на материалите в изложбата.
Ще те върна обаче на точно и на време, защото ние преди известно време, когато изложбата беше експонирана в музея, говорихме за нея. Сега говорихме и за участието на децата, как се включили, но пък нека да кажем няколко думи за екипа, сътворил събрал тези експонати и направил изложбата. Много благодаря за този въпрос. Самата диплома е за творческия екип, който работи върху изложбата, която пък бе заключаващ етап от дарителската кампания. Включените материали в изложбата са от три отдела: етнография, нова история и най-нова история. И творческия екип на самата изложба и на кампанията включва нашите колеги, главен асистент Пета Хараланова от отдел Най-нова история, доктор Ирина Витлянова от отдел етнография и Стела Славчева от отдел Нова история. Специални поздрави за дамите. Аз ги познавам и знам, че те наистина работят усърдно. Благодаря от тяхно име. Работата наистина започна в самото начало на годината. Дарителската кампания приключи в края на месец юни. В началото на юли бе подредена и изложбата, която предизвика интерес на цялата колегия и няколко дни след като бе обявен нейния край тук, изложбата вече беше експонирана в Националния музей на образованието в Габрово. Тоест, имаме и практическо отличие, освен дипломата, която беше връчена на нашия музей в Русе. Добре, какви са твоите впечатления от този форум? Моите лични впечатления са изключително силни, тъй като имах възможност да се убедя, че се работи в правилната посока. Дана Андрюс даде изключително много примери, които, разбира се, не бяха от България, за което тя се извини, но присъствието на чужд лектор и всички тези примери, които бяха световни, включително от Австралия, от Великобритания, цяла Европа, така дадоха тези насоки, които биха могли да ни помогнат как да продължим. Много силно впечатление ми направи и още една от отличените изложби, която дава пример точно за това как да се намери начин за всяко едно събитие, да се намери най-добрия спонсор. Това е една корпорация, която във връзка с своя годишнина успява да подпомогне Политехническия музей, Националния политехнически музей в София при реализирането на една от техните временни изложби. Това означава, че когато има правилния подход, когато човек е събрал необходимите доказателства и най-вече добрата мотивация, има начин да се осигури подобно външно финансиране. Също от отличените изложби и въобще продукти, отново акции, е отличието на Регионален исторически музей Кюстендил. Там пък колегите задълбочават своята работа с деца и всъщност успяват да превърнат занятията, които те правят с малките си посетители, в една мобилна изложба. Това също ме впечатли поради факта, че е нетрадиционно. Звучи доста любопитно. Самата изложба е без веществен материал, т.е. нямаме експонат, нямаме културна ценност, така както са свикнали посетителите да виждат в музеите или така както научната гледна точка на музейното дело предполага. Изложбата включваше снимки, включваше допълнителна информация, описание на занятията на работилниците, въобще на всяко едно мероприятие, което отдела на музея е провел с децата. Доколкото е включен вещественият материал, това са предмети, които децата са изработили по време на своите ателиета. Били тъй мартенички или пък еньовски венци. Ето
такива предмети, които всъщност показват, че не е трудно да се спечелят децата. Тяхната изложба беше наречена «Деца правят музей». Страхотно, да. Наистина много, много интересно, много впечатляващо начинание. А кои бяха другите участници в панаира на музейните изложби, които получиха също такава диплома? Аз вече споменах Национален политехнически музей и Регионален исторически музей Кюстендил. За съвместна изложба, тъй като една от категориите беше съвместен продукт, бе отличена една изложба на регионалните музеи в Бургас и в Русе, която обединяваше спасени находки, т.е. нещо, което и нашите съграждани имаха възможност преди време да видят в залите на нашия музей. Съвместната дейност на органите на реда и музейните специалисти, задържани антики по време на спецакции или по време на митнически контроли. Това е съвместната изложба на Русе и Бургас. Отличен бе и Националният военен музей с своята изложба «Войната, в която не можеше да не се включим». И още една от изложбите, която пък на мен също направи много силно впечатление, е продукт на специализирания музей в град Трявна, който се нарича... Всъщност самата изложба проследява развитието на занаятите в град Трявна. Много интересна гледна точка, която също включва всички съвременни тенденции в работата на музейните специалисти. Ще те върна пак на това, което каза за семинара и за лектора. Всъщност това, че тя е представила чуждия опит, това може само да ни помогне, така или иначе. Може да помогне на вас какво може ново да се случи. И всъщност, какво говори чуждия опит? Какво се случва по света? По света, колкото и да е трудно, успяват да намерят начин да финансират, като се търси баланс между вложеното като усилия, като финанси и крайния продукт. Естествено, така както и тук, акцентира се върху нематериалния краен резултат, т.е. върху доброто впечатляване, върху рекламата, върху образованието, най-вече на децата. А по това отношение нашия музей работи много добре, ми се струва. Опитваме, развиваме своите дейности и очакваме своите най-малки посетители. Добре, какво могат да видят към настоящия момент в Регионален музей Шумен? Посетителите. В момента, освен постоянната експозиция, която повечето наши гости знаете в 8 зали, има 4 гостуващи експозиции. Първата от тях представя бронзова пластика от българските земи. Втората изложба е отново резултат на защитен проект пред Министерство на културата, които между другото започват в последните години по няколко пъти в годината да провеждат сесии, насочени точно към развиване на мобилни изложби и на образователни програми. Това е изложбата, която представя фосили и минерали от фонда на музея. Третата експозиция е в зала Съкровищница, където са изложени богатствата на Несебърския некропол с любезното съдействие на музеят в Несебър. Едни изключително красиви накити от времето на траките. И последната изложба бе открита официално в края на миналата седмица. Тя се нарича Иерусалим София и представя 50 снимки, направени в двете столици от двама фотографи, българин и израелка. За всички тези експозиции нашите зрители знаят. Разбира се, даже имаха възможности да се запознаят с един от фотографите, който е участвал в заснемането на фотосите. Какво предстои от тук нататък?
От тук нататък очакваме изключително силна работа с шуменските педагози, тъй като и тяхната дейност бе насърчена от стартирането на програмата «Твоя час». В края на месеца ще бъде представено още нещо ново, върху което работихме в последно време. Нека остане обаче изненада какво е то. И в началото на месец декември ще отбележим годишнината от основаването на къща музей Добри Войников. Ние ще отразим това при всички положения. Няма как, но искам на финал на нашия разговор да те попитам, понеже сменихме часовото време. Работното време, кога ще премине на музеите към зимното часово време? Съвсем наскоро обектите от структурата на музея преминаха на зимно работно време. Това го правим обикновено в деня или в следващия ден на този, който сменяме стрелките. Тоест вече посрещаме своите гости в малко по-различен времеви период. Сутрин от 9 до 5. Добре, благодаря ти за този разговор. И още много успехи пожелавам и целенасочена работа с деца. Благодаря още повече, че в края на този месец ще отбележим и още една годишнина, 35-та година от откриването на новата експозиция в сградата на музея. Ще ни разкажеш и за нея. Така, уважаеми зрители, ние продължаваме нататък. Дами и господа, отново много красота в студиото на телевизия Шумен. Приятно ми е да посрещна моите гости тук в студиото. Албена Рахнева, собственик на Агенция за таланти, и Християна Алексиева, носител на Miss Teen Galaxy 2016, победителка в световния конкурс, който се проведе в Грузия. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Нека да започнем, Албена, първо от там. Как се стигна до участието на Християна в този конкурс? Естествено, не от нищото, а от поредица нейни участия в регионални и национални конкурси за красота и талант, където тя е победителка. Като конкурса, който е изстреля в Грузия, ако мога така да кажа, беше националния финал Miss Teen България 2015, където тя наистина беше победителка за цяла България и това й даде правото да представя страната ни на световен конкурс и фестивал за красота и таланти, защото това не е обикновен конкурс. Той минава в доста сложна програма, където се представят изключително различни, разнообразни не само турове, но и отделни представения на кандидатите за световната титла, което е свързано с поредица от по-малки ивенти и вътрешни конкурси, и по цялата програма на един такъв международен конкурс всяка вечер или всеки ден има едно изпитание. Специално за Miss Teen Galaxy, етапите, през които трябваше да мине Християна, докато стигне до тази красива корона, бяха точно 7. Това са 7 отделни малки състезания, на които 15-членото международно жури постави оценки. И плюс оценките от финалната гала вечер, така се формира крайният резултат. Доста сложно е. Понякога, дори независимо, че вече на толкова много международни конкурси съм подготвила деца, но всеки си има своята специфика, свързана с домакинство, с тематика, която трябва да се изрази за съответната година, с различен брой костюми, които трябва предварително да се подготвят, с професионален бук с фотоснимки. Изобщо много неща, които отнемат най-малко половин година предварителна подготовка. Християна, какво беше твоето конкретно представяне? Аз се представих с официална рокля последния ден, с народна носия и с костюм, който го подготвяхме от Тукатей.
преди това също имаше и други турове, които не се състояха на финала. Тогава бяхме само с Рокли. От колко държави бяха участничките и всъщност колко момичета се явихте на сцена? Имаше от 10 държави, от Африка, от Грузия също имаше, от България, от Денмарк и много. Как усети конкуренцията? Имаше доста голяма и аз се притеснявах от начало, после се запознах с тях и мина добре. Ако трябва да опишеш своето представяне, а с какво ти впечатли журито, за да си носител на тази корона? Може би с участието ми с народната носия. И когато се представих, че съм от България, тук виждаме две корони, всъщност едната, която е на главата, тя има и още една. Защо всъщност са две короните? Тази е от когато станах победителка в Грузия на мене, а другата е от другия световен планет от тази година също. Тя е за мисто и модел от 2016. Да разкажем малко повече и за този конкурс. Да, с удоволствие. Още повече, че на Miss Teen Planet аз бях там и моите впечатления са така много по-обширни и съвсем в паметта ми. Miss Teen Planet, същия ранг конкурс, както Miss Teen Galaxy, отново с участници от четирите континента от света. Във всичките съответни възрастови групи, отново по регламент, представяне в народна носия, изява на индивидуален талант, за което тя пропусна за Грузия да каже, представяне на тематичен костюм. Много е хубаво, че тематичните костюми и на Планет бяха така с космическа тематика и се оказа, че нашият костюм е най-добър и спечелихме наградата за най-оригинален фючерен костюм. Представянето пред журито, интервю с журито на английски. Всъщност тези етапи са абсолютно еднакви за всички международни и световни конкурси. Може би това е един от най-стресиращите моменти, когато влизаш в залата абсолютно сам, нямаш право на придружител, със своя професионален бук със снимки, сядаш пред журито, което винаги е най-малко от 15 човека, това са директорите от съответните държави по света, и започват да те разпитват. На теми, които предварително ли са зададени, не, или не? Не, не. Всичко се случва в момента, според това. Всеки участник предварително подготвя презентация на държавата си и на себе си в рамките на 20 секунди. Трябва да каже всичко най-важно за себе си и за държавата. 20 секунди? Да, такъв е регламентът. Това е изключително малко. Да, наистина. И колкото по-малко е времето, толкова по-трудно е представянето на голям обем информация. Да, винаги когато пишем презентациите, след това от два листа презентации остават 20 най-важни изречения, които трябва да се казват без грешка, с темпо, с усмивка. И на базата на тази презентация, след това членовете на журито задават въпроси. Да чуем презентацията в 20 секунди. Мога да започна от Грузия. Добре. Гамаржоба Батонева, Гамаржоба Мегоприп, My name is Християна Алексеева и нататък на английски. Окей, давай. My name is Християна Алексеева, I'm from Bulgaria, I'm 70 years old. Вече забравих. Така или иначе, вълненията на тези конкурси са огромни, предполагам. Да.
Добре, какво включва този професионален бук? Албена, ти два пъти спомена, че да. Подготовката за едно такова международно събитие първо е доста предхождаща във времето да. И трябва да отговаря на много изисквания. Да, има си правила, регламент, които са еднакви за без значение дали ще е 5 годишно дете или 18 годишно момче или момиче тинейджър, но всички трябва да са абсолютно подготвени по целия регламент. Професионалният бук, това е всъщност моделски бук, който включва различен брой снимки, но не по-малко от 20, и тези снимки трябва да показват различните нюанси на изразяване на един модел, неговата фотогеничност, артистичност, преобразяването му от един вид снимки в друг вид снимки. Трябва да има студийни снимки, трябва да има снимки на открито, задължителните снимки с народна носи и лентата България. Ако има пресбук, включва също статии от вестници и списания. И всичко това оформя професионалния фотобук. И при нас така. Започнахме бука да правим още есента миналата година, за да можем да използваме красивата природа и да можем да направим външните снимки тук, на платото над Шумен, с невероятна есенна палитра. След това продължихме в студио през зимата на няколко пъти, защото никога човек не знае дали от първия път ще се получат най-добрите снимки. Компромис не може да се прави. Когато гониш цел, амбиция, искаш да покажеш, че си най-добър, трябва да представиш най-доброто. Ние работим с Краси Кънев, нашият фотограф, който снима и малките ни деца, и големите ни модели. Ще видят зрителите, снимките са наистина много разнообразни, някои от тях за мен са уникални, но аз изключително много харесвам черно-белите снимки, които разказват нещо съвсем, съвсем различно и показват наистина един много добър моделски поглед. И естествено много харесвам снимките с супер оригиналната вечерна рокля. Много суперлативи събрахме за тази рокля и на двата конкурса. Тя е дело на нашите шуменски дизайнерки Надя и Анета Христови. И естествено лентата България на тази рокля. Ти каза, че създаването на един такъв бук е доста продължително време. Всъщност, кой избира кои снимки да попаднат в него? Аз. Наблюдавайки бука, да. Виждам, че си много добър селекционер, макар и с лаишко око, нали, да гледам върху всички снимки. Знам какво трябва да търсим, знам какво трябва да постигнем. Правят се стотици снимки. Стотици снимки, от които да се отделят 10, 15, 20, които наистина да бъдат впечатляващи. Тя пропусна да каже, независимо, че си кореспондирахме докато беше в Грузия, така технически си кореспондирахме, но дори за бука си там получи суперлативи, за това, че е много фотогенична и че е много разнообразен от към визии и изобщо от към композиция на снимките. Ти изпревари въпроса ми, до каква степен този бук е определящ и за короната? При големите е много важен. В тия възрастта, където се предполага, че повечето момичета и момчета, които се явяват, нали, на конкурса, в една или друга степен са и модели. А за един модел букът е визитната картичка. Всичко останало е просто допълнение към бука. Християна, сигурно си прекарала и доста дълго време, слушайки Албена в фотостудио. Допада ли ти и кое повече ти допада? Дефилирането или фотосесиите? Фотосесиите. Защо? Повече ми харесва снимките. Иначе при моделите и там е трудно, обаче това повече ме влече. Пък и повече визуално задава по-бърза. Предполагам, повече хора могат да достигнат. Смисъл такъв. Имам предвид това, че бука много лесно може да се, както каза ти, Албена, визитна картичка,
която да. Може да достигне до много повече хора в бранша, имам предвид, отколкото да. Нали, самите участия, те да бъдат дори изгледани, дори проверени и така нататък. Да, точно така е. Просто когато се тръгне, без значение, на интервю или на кастинг, всеки тръгва с бука си. И не това... с короните. Да, да. Тоест е задължително да има един много хубав представител, който визитна картичка. Периодически просто се обновява и така, това е постоянен процес. Статуетките какво символизират? Това са всъщност плакетите, които получават победителите. Този с звездата е за победата и в Грузия, а този другия плакет е за първото и място на Мистин Планет. И всъщност това си е част към наградата. Лента, корона или както при нас са няколко ленти, няколко корони. Всъщност тя има и още корони, но трудно беше. Някои от тях са толкова тежки и трудно се закрепят. Да не казвам, че въобще на глава много трудно стоят. Затова решихме само тези, които са подходящи за студио, да се покажат. Това просто си е част от наградата. А лентите, всъщност, можем ли да ги изговорим и тях? Да, да. Това, което казах, този плакет и тази лента и тази корона са от първото им място. Първо място, първа принцеса, първа подгласничка, така се казва професионално, на Мистин Галакси 2016. От този конкурс е и тази лента, която аз изключително много ценя, Мистин модел, най-добър модел. Защото да бъдеш модел, пък трябва да си с качества съвкупност и от визия, и от физика, и от професионални моделски умения на подиума и на сцената, и артистични превъплъщения на всичко, което ти е дадено като костюми, така че аз това много го ценя, изключително много. Тази лента също е от Планет, това, което казах за най-оригинален фючеринг костюм. Наистина аз и с този костюм много се гордея и много се радвам, че темите тази година и на двата конкурса бяха артистични. Тоест там, където можем да се развихреме, да измисляме интересни и оригинални костюми. Тя просто беше една изключителна сребърна звезда. Много, много впечатляваща. Просто звездата, една 50 см звезда на главата й, беше като ореол на успехите й. Трудно се ходи с такова нещо, но пък всичко си заслужаваше. Тази червената лента е от Грузия. Тя е специалната награда за най-красива вечерна рокля. Тази, за която казах, че подготвиха нашите шуменски дизайнерки. И съответно на нея е лентата с най-скъпоценният надпис Winner. По думите ти разбирам и пред... предходните, които така говорихме, разговор, който водихме, че се залага на артистичността, на визията, на фотогеничността. Къде остават мерките? Не, аз казах, че е съвкупност от визия, физика, артистичност и фотогеничност. Продължават се с изискванията, да, които да. Са стандарт. Обикновените конкурси за красота, там не се гонят толкова ръст и някакви параметри. Много, да. Изисква се пропорционално развито тяло и просто всичко да бъде красиво. Докато в света на моделите там е много жестоко. Значи ако нямаш ръст поне 173 и нали, съответно прибрана костна структура, по-грациони, как да кажа, ръце, крайници. Да нямаш предразположение към напълняване. Много важно. Просто трябва да си фин, слаб и висок. И към всичко това, все пак трябва да има лице. Лице, коса, усмивка, никакви видими белези, никакви дефекти.
Християна, информацията, която аз имам, ти, освен че си победителка, освен че носиш корони, но и участваш и като жури. Била си в звездното жури на Малка мис и Малък мистър България 2016. Да. Как е от другата страна? По-добре. По-добре? Да. Защо? Харесва ми да ги оценявам новите модели и да ги наблюдавам как се справят. Също е добре. Обаче нямаш тръпката, в която участваш, дали ще спечелиш, какво ще стане. Да, определено участието в конкурса е доста по-вълнуващо, да, отколкото самото журиране. Какво се случва от тук нататък? Тук нататък ще се случват още доста неща. Едно от най-важните за нея е, че тази година тя завършва училище, ще бъде абитюрентка и трябва да помисли и за бъдещето си в насока, която тя желае. Иначе в нашия план предстои ни да организираме Кралица на красотата Шумен, където много се надяваме, че Християна ще бъде в журито, тъй като тя е миналогодишната победителка на този конкурс и ще трябва да предаде короната на новото момиче. И след това мис Шумен. Там ще бъде участничка, не знам какво ще се случи, но целта ни е мис България 2017. Дано, обаче всичкото това ще бъде, може би, съчетано с една кандидат-студентска кампания. Мислила ли си какво ще правиш след завършването тази година? Мисля да уча икономика, нещо свързано с икономика, тъй като уча там. Счетоводство, икономика. Как връзваш двете неща? Би е много интересно. Със сигурност тази специалност изисква много съсредоточаване и много знания, а пък същевременно моделството, така най-общо казано да го кажа, изисква много тренировка, дисциплина. Явяването на подобни конкурси също е съпроводено с много усилия. Аз от малка се занимавам с това и някак съм свикнала да ги съчетавам. Все пак успявам. Добре. Да. Да, явно, явно. Щом и короните са на лице и такива успехи. Добре, благодаря ви за това участие и пожелавам успех. И ние ти благодарим и се надяваме, че следващия успех първо ще го кажем пак при теб. Разбира се. Това беше всичко за днес, уважаеми зрители. Довиждане и приятни събота и неделя!